Дай, тя не е твоя думата. Здравейте, хора. Ние няма... Това е клипче, където няма да играем и няма... Само се представяме. Само се представим. Ние преди 6 месеца създадахме канала, имахме объркване с канала и сега го правихме и почти винаги очаквайте клипове от нас и от другите хора. И сега аз ще снимам глава Няма какво да кажа, ще го кажем в другия клип. на поредиците на типа Лоро, нали, на Седио и на Седио Хан 3. Аз снимам на Серосан 3. И двамата. Сега дам думата на другия. Както знаете, да. Снимам в канала, главния, където създаде канала, му дам думата на него да каже на какви поредици ще снима. Както знаете, това е интернет. Тя е сетели от Steam. Който иска да стане на новата версия 3.7.9.5 и не знае как, аз ще направя клип. Току-що днеска разбрах как да си апдейтна. Ще направя клип и дано да съм ви помогнал много да си апдейтите новата интернет с пътища. Ето тук ще ви покажа една карта на апдейта, както показах докато Стоян говореше. Тук е Snow Biome, тук има пътища, ето тук още летищи и много глупости. Ще ви покажа още една снимка. Ето тук. Това е на един град. Ето вижте новите пътища. Има молови, болници, вие сигурно знаете. А за главните нещата... Да, ти махни. Ще снимам както състояние на Серосан 3, може на Void Launcher, това е за премиуми на Майнкрафт. Той ще може малко на Евротрък симулация, на Сампа може. Евротрък. Това GTA не мисля да снимам. На тъв... Ай, махни там! На ТФ няма да снимам. Ще помисля. Alien Swan може да снимаме. Когато се взема лаптопа, тогава ще снимам и на по-мощни игри. То е лесна работа. А пък когато донесат лаптопа, чакай! Чакай да се доставя. Още не сме решили на какво да снимаме. И за сега, след една седмица или след там някакъв, ще почнем да качваме или докато се обсъди решението ни. Да. Когато донесат моя лаптоп, ще имаме на по-мощните като Deforest. Една поредичка може да направим още на Mass Effect 3, ако някой знае играта. Ще направим и на още коя игра. Тя не има. Една с акули, ама не мога да кажа име, защото го забравих. Ти си човек. Да, както да е. Ако може, когато взема Xbox, да снимам и на GTA 5. Той ще бъде в бъдеще. Да, може да правим на Don't Starve, една поредичка. Се разберем. Аз и той, където масето ще държа поредичката. Както знаете, снимам с HyperCam 2, може да снимам и с други. Казвайте в коментарите какви хубави програми има за снимане. Абонирайте се, цъкнете лайк и... Изчакайте. Искам ли да помолим зрителите да не хейтват, защото сме нови в качеството на клипчета. Някой може да взема симпатия, ама мен
странно. Някак си гаден, ама извинете му, това с такъв гласен си лош отмал, не че използва някакви програмки за обработване на гласа и такива шикни, просто Тъй се чува. гласа. Или от микрофон. Може би не на хейтерите. Добре, разбрах. Ако просто има ще хора на 16, да се объркат. Да, или... И това беше от нас, като зрители, и до скоро абонирайте, лайквайте, коментирайте и Или... Да, или не харесвайте. Айде, довиждане.